Здравейте, приятели! Аз съм Нико и днес ще отидем на мотосъбор в Лом. Видовете мотори са цяло море. Затова ще ви представя накратко по-известните, за да можете да се ориентирате. Спортни. Те са бързи и маневрени. Наричат ги пистови, защото произлиза именно от състезателна писта. Спорт туринг. Те са бързи, но с по-изправена стойка. Дръжките на кормилото са високо над резервуара, а седалките се намират по-низко. Голи. Те нямат спойлери. Това са пластмасите, в които е облечен мотора. И нямат предно стъкло или имат съвсем малко такова. Понякога ги наричат и градски мотори. Хиперспорт. Те приличат на пистовите, но са с по-големи двигатели, по-дълги, по-тежки и с по-изправена стойка. Кросови. Те са едни от най-пъргавите, леки и свръхпроходими. Обикновено се карат в гората или на специално създадени за целта трасета. В тях се постига преминаване на сложни терени, скокове и други изпълнения. Крузери. Това са мощни мотори, най-красиви на външен вид, звук, но не толкова скоростни или маневрени. Управляват ги мотористите, наричани рокери. В продължение на 3 дни рокери от цялата страна ще участват в мотосъбора в Лом, който се провежда всяка година в края на месец юни край брега на река Дунав. Домакини и организатори са местния мотоклуб Ягула. Мотористите направиха обиколка на града и на паркинга на пристанището. Видяхме атрактивно каране на 3
Не карай с превишена скорост над разрешената. Никога не карай и не се качвай на мотор след употреба на алкохол. Управлявайте в подходящата лента за движение и не правете рискови изпреварвания. Не забравяй да следиш пътните знаци и маркировка. Бъди внимателен към пешеходците. Управлявай мотопед или мотоциклет само ако си правоспособен водач. Не участвай в неразрешени гонки. Осигурявай предимство и бъди толерантен на пътя. Сигнализирай маневрите отрано. Избери по-голяма и безопасна дистанция. На телефон 112 подай сигнал за пътни инциденти. Пази се, защото малкият размер, голямата маневреност и високата скорост те правят невидим за останалите. Организаторите от мотоклуб Ягула са много доволни от тази годишния мотосъбор в Лом. Това беше нещо видео, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, натиснете скучно сивия бутон, направете го ярко син и се абонирайте за канала и то с камбанката. И напишете в коментарите какви други видеа да направя. Това беше нещо видео, аз бях Нико, чао и до нови срещи!